Здравейте, приятели на Скон ТВ! Аз съм Рос. И вие сте с Cold Harvest Bounty Blood, четвърти акт. Последна глава, според мен, 12-та глава. Мисля, че това ще е последната глава, в която ще имаме засилено присъствие на индианци. И от тук нататък вече ще се насочим, може би, към търсенето на съкровището. Но сега мисля, че ще трябва да се бия трябва да се бият Рей и Томас. Добре. What did he mean by we're both here for the wound? I asked you a question. Don't push me, Ray. That girl is mine. Yeah? But what if she don't want you? She told me she did. She was hoping to kill Lawrence. She'd say anything to be rid of him. You have between Linda Thomas. No doubt about it. But not this time. This time, I'm the one who gets the girl. Who do you think told me about Juarez's scheme? About them guns? Jesus Christ, open your eyes, Ray. You can't see the forest for the trees. How long has this been going on? Since the beginning. Why are you doing this to me, brother? It ain't about you. It's about me, and it's about Marissa. Boy! Ще играя с Томас. Той е наред. What the hell? What's going on? Who the hell's that? Барнсби! Копеле! Доста изведнъж почва битката. Аре, оцели го! Не мога го отделя 1000 часа. Вау, защо не мога да го... Чудя, защо не мога да ги отцеля с... Ох... Кога съм с Томас? Ти си мой човек, не? О, као... О... Много се сливат просто с... природата. Там сте перист. Ах. Оле. Ах, тези динамити. Ох, пак. Много точно е. Сега ако дойде динамит край с мен, аз също време ще дам един чекпоинче. Ох, колко още. Айде, коста тука е, мале. Ех, просто не мога поверам коста. Абе, защо изобщо си играят по този начин, глупав? Е, това е, враче. Кот толкова се занимавам да ги стрелям, аз се забравям за този concentration mode.
Ох, още! Къде бе? Ох, и още има. О, перфектно дойде този. Избих ги всички. Айде! О, не, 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 не умирай, Томи! Оле, той докарал цяла Америка тука. О, добре. О, горката жена. Добре, тоя пич с нас, кой е? Какво е? Къде си бе? А! Ало, бяга тук е мацка. Е, как да му помогна? Help your brother or he will die. Така, взех още патрони за пушката. До сега се биха, ама братята са си братя. Това е напълно за дневниците на вампира. Къде? Поемай, поемай. Някой друг. Да, здравей. Поемай. Така, много поздрав на майка ти. Оп, извиняй. Сега ще хубаво се скрива обаче. Ех, колко мразя в тази игра, че само у вас стрелят направо. Още? Айде! Трябва да се изкачваме все по-нагоре. Предполагам, че тук. Аре! Аре, братле! Аре? О, е това ще е но. Не умирай! Говори с брат си, аре! Well, you and me, brother, just like old times. I'm only doing this for them. Let's go. Добре. Трябва да унищожим тея уръдия. С патроните съм зле. С стрелите съм зле. Само патроните за пищаците са окей. И хубавото е, аз по-добре оборудвах Томас, виждате. Че две оръжия са по две звезди и две са по три. Докато при Рей нещата са, мисля, че едно с две звезди и две с една. Дори няма четвърто оръжие. Така.
Аре, тоя банът сби, нямам търпение да го убием. Не мисля, че ще го оставят жив. И сега някако ни очаква от тук пък на. Близко сме. А тук всъщност няма никой, аз мислех, че тук е оръдието. Е, добре, те откъде знаят, че те ще дойдем. Това е много тъпо. Оф, мразе да... Готовка си! По-бързо! Айде, рей! О, газ! Газ! Бягам! Аре, бягай по-бързо! Супер! Айде, амигос! Добре. Няколко часа е по-късно. О, синът му. Son of a bitch. He's got your son. I am already dead, father. Do not talk to them. You hand over that medallion or he will die. Right here, right now. Banakunsi, yanishtishtinne, innena ba'anne, silvera. Seeing father is Apache. He will face death bravely. Look around you. Your village is gone. Your people are dead. Are you willing to sacrifice your last male heir? You ready to let your line, your tribe, your people die? Е, те пак ще го убият, така или иначе. Не знам. Let him go. Hausa. Let him go. And Running River will get you the medallion. No, chief. I want it in my hand. Then I let him go. Understand? Running River understands. Good. I'll be waiting in the ghost settlement. You surely know where that is. You have until sundown tomorrow. Or your son dies. That medallion ain't where you think it is, Chief. What do you know of it? Where else would it be? Who would dare take it? Your son. О, може би нещастието на медальона е в момента върху него. Има логика. А, това беше доста кратка глава, 12-та. Така, надявам се да ви харесва, ще се видим вече в 5-ти акт с 13-та глава.